Започва нещо издание на Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега традиционно в първата част отделяме внимание на бизнеса в България. И тук при нас сега е Богдан Георгиев, който е управляващ партньор в компанията Advance International. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Радвам се, че тук при нас. Имахме удоволствието да си говорим, може би преди около година и половина отново по темата, която е фокусирана на вашия бизнес, но все пак в началото няколко думи за компанията, за да отворим разговора. Разбира се, беше много добро гостуване тогава, спомням се отлично. Тогава си говорихме за естествено осветление, всъщност ние сме компания, която е профилирана в решение за осветление. Даваме така една доста сериозна консултация, експертиза, правим инсталации, поддръжки, така целият спектър на една услуга в област осветление. Тогава говорихме за проекта Multivac, да. Сега обаче искам да използвам случая, за да поговорим и за LED осветителни тела и конкретно за... Един пазар, който се развива изключително бурно, включително и у нас, но не само. Точно така. Вие сте търговски представител на Цумтобъл. За България, какво означава това нещо и всъщност това е една от най-големите компании на пазара? Точно така. Цумтобъл са австрийска компания, повече от 70 години лидер в света по отношение на решение за осветление. През годините те са придобили някои от другите големи компании, каквато английската Торн през 2000-та година я придобиват Цумтобъл или друга английска компания AC/DC, която е специализирана в архитектурно... Да, не се бърка с други неща. Не. Всъщност това е една наистина доста елитна компания, която произвежда осветителни тела и решения за фасадно и архитектурно осветление. Горди сме от това партньорство, не беше лесно. Но мисля, че едната и другата страна са доволни от гледна точка на това, че пък услугата, инженеринговата услуга, проектирането, целият етап от това да бъде спечелен даден клиент и да бъде реализиран проект, всъщност се прави тук в България, а подкрепата идва в лицето на Цумтобъл с качествените решения. Тоест не е само търговско представителство, което вие предоставяте, така да се каже, има и тук инженерни решения, които се случват в България. Точно така, за подобно точно нещо. Така, наблягам на това. Мисля, че това беше и причината те да ни се доверят, да станем техен представител. Между другото, също беше и положението с италианския производител на естествено осветление SolarSpot. Нали, минахме една сериозна селекция и от двете компании. Те ни се довериха и мисля, че нещата се получават. Инженеринговата услуга, а и труда като цяло, е изцяло български. Нашата компания го предоставя. Точно така. Ние може би в ежедневието си не си даваме сметка всъщност колко важно е осветлението, защото когато говорим, да кажем, за един нов завод, който се отваря, сега темата Volkswagen е много на дневен ред, и си представяме естествено производствените мощности, които са с фокус строенето и изобщо изграждането на автомобила. Колко важни са всъщност осветлителните тела за всички тези заводи, които така ние почти всеки месец получаваме информация, че някъде в България има някакъв нов завод, бил по-малък, бил по-голям. Всъщност осветлението е неизбежно, така да се каже, за един такъв завод. Точно така. Без осветление няма как да функционира нито една офис сграда или нито една производствена сграда или логистична. Радвам се, че спомена Volkswagen. Всъщност Цумтобъл е партньор на Volkswagen. И голяма част от заводите на групата са осветени с осветители на Цумтобъл. Също така и фабриките на Audi, на BMW, шоурумите на Ferrari. Въобще голяма част от елитните компании партнират с Цумтобъл. Говорихме си преди да започне предаването и за новия завод, за новия стадион на Тотнъм. Да, на Тотнъм в Лондон. Най-модерния стадион в момента, който Цумтобъл освети с 77 000 осветителя и е нещо грандиозно. Все пак искам, нали, да се върнем в българската действителност. Да. Българската действителност е добра в момента. Инвестиционния климат е добър. Строят се много логистични бази, заводи и осветлението е важна част. Споменах преди малко, като си говорихме отново, че в, може би, първият етап на строежа на тези нови логистични или индустриални сгради не се отделяше сякаш толкова голямо внимание на осветлението. Говориме за 10-15 години назад, може би. Или по-малко. Толкова назад не бих могъл да се върна, защото съм по-млад, но да речем 7-8 години. Да. Обикновено философията беше, не е най-важната част, ще така купим е нещо,
а може би помещенията след това ще се отдават под найем и няма да толкова голямо значение. Да. Това вече не е така. Смея да твърдя, че инвеститорите отделят сериозно внимание на темата осветление, търсят спестявания, енергоспестящи осветители, търсят решения, които да не създават проблеми, защото осветлението трябва да подпомага основната дейност на предприятието, а не да се превръща в основна тема. За какво става дума? Представете си един завод, едно производствено помещение вътре в него, с височина 20 метра, с определена специфика на производството, и ако трябва всеки месец да се влиза с вишки и подобен тип механизирани съоръжения, за да се подменят осветители и трябва да се прекъсва производство. Това блокира работния процес най-малкото. Това е от което предприятието губи. Тоест, инвестиране в по-качествени тела спестява разходи, проблеми и как да кажа, прави работната среда по-приятна. Той има и една такава поговорка, че ефтиното излиза скъпо. Може би в случая е вярна. Но всъщност това от колко хора се осъзнава. Защото първоначалното впечатление от един продукт, който има цената хикс, спрямо впечатлението от друг продукт, който е почти сходен на първо четене, но има цената Y, която е доста по-голяма, променя впечатлението на този човек, който има желание да купува този продукт. Ами, радвам се, че повдигаш този въпрос. Когато говорим за, например, ще дам пример с логистичните бази. Имаме пак така една сериозна височина, имаме стелажи, които обикновено са догоре, и ние с един качествен осветител, нареден по пътеката, можем да постигнем необходимата осветеност, за да речем 5 броя в пътека. Да. С един по-ниско качествен осветител ще са необходими 15. Затова е много грешно да се разсъждава от гледна точка на това, че един осветител е като единична цена е по-скъп от друг. И ако има 3 пъти разлика в цената за един спрямо други, или ако в рамките на 5 години малко по-евтиния осветител, защото искам да подчертая, че Цумтобел като една голяма международна компания с дълъг опит, с голямо ноу-хау и множество фабрики по света, може да си позволи да постигне цени, които да задоволят клиента и да баланса между качество и цена да бъде постигнат много лесно. Но идеята е проста. Трябва да се гони спестяване от гледна точка на разумна цена, енергийна ефективност и по-малко проблеми в бъдеще. Тоест, въпросът трябва да бъде разглеждан от повече ъгли. Мисля, че това вече се случва. Виждам го не навсякъде, то не е и нужно да бъде у всеки един клиент. В крайна сметка, клиентите, които търсят нещо качествено и добро, ни намират и ние намираме тях. Нещо, което говорихме и преди да влезем в студиото, част от компаниите, големите компании, които оперират на този пазар, вече избират друга насока. Да кажем, да влязат изцяло в автомобилната индустрия и да предоставят осветителни тела за автомобилите. Напускат основния си пазар, осветителни тела, да кажем, от този тип, каквито имаме тук ние в студиото. Защо се случва това нещо и по какъв начин се преформатира този пазар? Това е факт. Факт е, че някои от най-големите световни компании полека-лека започват да пренасочват дейността си към производство на, да речем, LED-чипове за автомобилни фарове, например. Не мога да кажа какви са причините, които ги мотивират да направят това. Това са решения, които се взимат на доста високо ниво. Да, но е факт, след задълбочени анализи, най-вероятно. Да, но е факт, че от гледна точка на решенията за осветление, Цумтобел е компания, която от 70 години прави осветителни тела. Тя седи достатъчно стабилно на пазара, финансовите резултати са отлични и в следващите години ще продължи да бъде лидер на пазара за осветителни тела и ще се занимава с това. Някои от другите компании имат и други дейности, дори са по-известни с други уреди, които произвеждат, сега да не цитирам имена. От нашата гледна точка е изключително добре да партнираме с Цумтобел, защото ние, Адванс, като инженеринговна компания, която се е насочила и профилирала в решение за осветление, имаме надежден партньор, който знаем, че в следващите години ще бъде наличен, ще го има, ще можем да разчитаме на неговата подкрепа и сме спокойни за нас и за клиентите ни. От технологична гледна точка, кое е следващото голямо нещо, което ще обхване този пазар и всъщност
стари текушки, какво ще се случи с тях, които всички ние познаваме? Ще се променят ли, ще изчезнат ли изцяло, ще останат ли като някаква такава интересна даденост в нашия живот? Изобщо каква е посоката като цяло? Посоката е да не присъстват на пазара повече. Сега аз не мога да кажа в нашата държава, може би този процес ще продължи малко по-дълго. Може би малко ще се забави, да. Това няма толкова голямо значение, защото, как да ви кажа, ние като компания сякаш повече се насочихме към това да даваме решения за индустрия, за логистика, за офисни решения. И аз не съм задълбавал толкова в темата какво случва в домакинствата. Да. Нали? Но мога да преценя от разговорите ми с архитекти, дизайнери и приятели мои, които нали, сменят жилище и така нататък, че хората вече търсят по-модерни решения, по-дизайнерски изработени неща. Тъй, че това е пътя. В крайна сметка нашето общество се развива и се търсят по-модерни, по-добре изглеждащи, ако говорим за визия. За визия, за домове или по-малки офиси решения, а пък за индустрията и логистиката. Там е важно качеството. Качеството, това, което коментирахме нали, последните дни с теб, да може да издържи дълго време, да не създава проблеми и така нататък. Гаранцията колко е приблизително на едно такова осветително дяло, защото в нашите домове ясно е, че така доста често ни се случва да подменяме кушки, но предполагам, че когато говорим за индустриални площи, големи фабрики, складове и така нататък, там би следвало, може би, срока да е доста по-дълъг. Да, точно така. Минималната гаранция на всички осветителни тела, които ние предлагаме на Цумтобел или на Торн, е 5 години, но доста често има изисквания тя да бъде по-дълга. Това, разбира се, ние го правим. Сега бих дал пример с един индустриален обект, за който сме подали оферта. Огромно предприятие с 11 производствени халета. Средата там е доста тежка, има нали, различни изпарения и вредни емисии. Клиента поиска всеки един от офериращите да даде 7 години гаранция. Ние, благодарение на този сериозен партньор, успяхме да дадем от страна на нашия партньор гаранция. Част от конкурентите, в това съм сигурен, не можаха да излъчат 7 годишна гаранция или ако я излъчиха, я дадоха самите те. Производителите, които представляват, някои от тях не са сигурни дали следващите 5 години въобще ще бъдат на пазара. А пък другата част от производителите се притесняват дали могат да изпълнят като качество условията на гаранцията, защото когато имаш сярна киселина като изпарение, ти не знаеш дали този абсолютно условията са по-различни. Когато имаш висока температура, изключително вредно за леда е топлината. И когато има много голяма топлина, той не умира, леда не умира веднага, той умира постепенно. Смята се, че когато капацитета му падне на 70%, той вече е морално непригоден да бъде използван. И всъщност, тук е момента, може би да спомена за един от най-добрите модели на Цумтобел, осветителя се казва Крафт, който е със специално уребрена структура, има така и редица международни награди. Идеята е да не задържа прах по него, и всъщност натрупването на прах увеличава допълнително топлината. И това позволява, като не се натрупва прах, този осветител да живее по-дълго и да се съхранява леда. Какво следва от тук насетне за вашата компания? Вървим към финал. За нашата компания от тук нататък следват нови проекти. Аз лично виждам една нова ниша, като спортен човек, който се интересува от футбол. Доста ми споделиха колегите сега, че стоят много стадиони. Им предвид не големи стадиони, ми тренировъчни бази, спортни зали и така нататък. По програми на УЕФА, например в Грузия, в Азербайджан. Смятам, че да речем подобни проекти могат да се случат и в България. Силно се надяваме всички. Имаме какво да предложим. Това, например, е интересна тема. Да. Вълнуваме. Логистиката, индустрията, офисите. В момента ни с няколко банки правим експериментално няколко офиси и надявам се нали, да успеем да... Докато има развитие на икономиката позитивно, предполагам, че има бизнеси за компании от вашия тип. Надявам се. Мисля, че в следващите години нещата ще се случват добре. Благодаря много. Богдан Георгиев ни устроя една кратка пауза, малко и кратки новини и след това за втората част.